работи. Не знам дали се чува, в момента съм във влак 8613 за Бургас от София. И сега слизам на гара Стамболийск. Не мога се чувам. Да. И сега ще ви покажа влака за пещера. Ето влака за пещера, върви за нас. Не, заключени са. Не знам ще. Окей. А, чакайте. Влака тръгна ли? Това е техническия влак за Пещера. Това е влак 18206. Ето го влак 8613. И това е. И това са реално двата влака и таблата. Ето, това е визовата му труса. Това е влака за Пещера. И сега ще слезем преди вратата да се затвори. И сега отивам да си хвана влак номер 8650. С който няма да се прибера до София, само да кажа. Отивам в септември и оттам натисна линейката. Ето го това. Той всеки момент ще тръгне. Той мога не идва да ви кажа. Ето то си пише София Пловдив Бургас. Да, и той сега тръгва. Той сега бързо ще засили. Да, това е влака за Пещера, там тръгна влака за Бургас, сега отивам на влака за София. И надявам се да съм се чула, но ако не съм се чула, ви казах здравейте, ягодки. И че съм във влака, нали? Аз този влак се качих от Белово. И така, сега се отивам за моя влак. Дайте палец нагоре за канала. Чао!